Твой ден продължава. Васил Симов е тук при мен, който е шефът на Софийската стокова борса. Здравейте, господин Симов. Радвам се да ви видя. Здравейте. За пореден път в нашето студио. Този път решихме да проверим какво се случва на световната картина по отношение на цените, пазарите, когато позиционираме темата за отпадането на забраната за внос от Украйна. И тук ви давам възможността веднага да дадете така вашата равносметка в рамките на едно изречение. Влизаме вече в анализ на конкретиката по числа. Най-общия извод, който се налага за всички типични борсови зърнени култури е, че забраната за внос от Украйна и след това отпадането на забраната не повлияха на световната тенденция. Ще видите след малко на графиките, тенденцията е твърдо към поевтиняване на зърнените култури на световните борси след началото на войната. Тогава беше така доста драматичен период, когато пазарите реагираха и много рязко цените се вдигнаха. А в момента, мисля, че виждаме на екрана движението на цената на царевицата, да, на три от най-големите пазари в света. Това са Съединените щати, Франция и Украйна съм дал с третия цвят. Можем ли да ги да обясним цветовете? Да, да, Съединените щати са в жълто, Франция е в синьо и това като лилаво е Украйна. Виждаме най-в ляво, където е червената отвесна линия. Там е така началото на войната. Това е през края на февруари миналата година. Виждате колко рязко от едни цени от около $270 на тон, изведнъж цените минаха над 420-30 да, долара на тон. Там са пиковете, които там виждаме. Там са пиковете, да, защото световните пазари реагираха на началото на военните действия вследствие на опасението, че планетата Земя ще остане без зърно, тъй като Украйна и Русия, които воюват помежду си, се оказват практически едни от най-големите производители на зърно в света. Ние също оставихме в складовете, задържахме, доколкото си спомням. Да, в следващите месеци имаше така едно стъписване не само у нас, навсякъде по света, че ще ни чака глад едва ли не и цените фръкнаха нагоре. В момента виждаме следващата графика, ако не се лъжа, това е за слънчогледа. Да. Слънчогледа, дал съм отново пазарите в Франция, който е една силния европейски пазар, и двете държави, Русия и Украйна, с другите два цвята. Украйна е в оранжево. Жълто е Франция, да. Жълто е Франция, синьото е Русия. Виждате веднага след началото на войната тази червена отвесна линия, която съм дал на графиката. Това е началото на войната. До тогава пазарите бяха спокойни, цените бяха около $650 на тон и веднага след това качиха над 1100 долара на тон. Господин Симов, ние насиле говорихме точно тогава, когато скочиха цените и тук в България настана олелията за олиото и боя по щандове и така нататък. Не знам дали си спомняте. Тогава спомням ми гостувахте, бяхме още в старата сграда на спомням телевизията. Си много добре и направихме прогноз, че да, е възможно още да се покачат цените. По-скоро моите думи бяха, че не трябва да се изпада в паника, тъй като суровината, маслодайния слънчоглед я има на пазара. Просто вследствие на войната пазарите реагираха много рязко към повишаване на котировките и виждате от тогава насам цените плътно вървят надолу. За всяка една от графиките, по която ще стане въпрос, включително говорихме и за царевицата, и за маслодайния слънчоглед, след началото на войната започва едно успокояване, аз го наричам нормализиране на пазара. Да. И ако погледнем в края на периода, именно последните котировки сега, в края на септември тази година, те се връщат на нива не само, че по-ниски от началото на войната, но по-ниски и от преди началото на войната. Този спад в цените на международните зърнени пазари се дължи именно на този фактор. Най-важния, че количеството зърно, произведено на планетата Земя, е достатъчно и няма място за притеснение нито от началото на войната, както графиката показва в момента, така и една друга малка червена отвесна линия съм дал, когато започна забраната за внос на зърно от Украйна. Това е много любопитно, вече да спрем за малко по-дълго време и да го анализираме. Промяна сякаш няма, кой знае. Промяна това няма. Ако погледнем графиката в цялост от началото на войната до сега, най-въвдясно последните котировки на септември, с известни отклонения, флуктуации, както ги наричаме ние, да, тенденцията е твърдо към понижаване на цената. И когато през април се сложи забрана за внос на зърно от Украйна в България, виждате, че пазарите, световните пазари, в момента на графиката виждаме най-големите борсови пазари в Атлантическото крайбрежие, това са Съединените щати, Франция и Германия.
те почти нямат разлика помежду си в движението на цените, твърдо върват надолу. Какво означава това? Извода какъв е всъщност? Извода е, че колкото и нас да ни засяга, така? Като държава съседна в Черноморския басейн, и Русия, и Украина, световните пазари не се интересуват толкова много от проблемите, които има Черноморския басейн. Ние тук, естествено, заедно с Полша, Словакия, Румъния и Унгария, се стараем да си подобрим положението на българските зърнопроизводители, но с забраната за внос от Украина имам предвид. Но световните пазари се подчиняват на други закони, на търсенето и предлагането, и тъй като предлагането е огромно, цените върват надолу. Добре, имаме ли още графики? Имаме още графики. Хлебна пшеница, незабавна доставка в България, Русия и Украина. Обаче друго ми показвате. Момента, колеги, това е олио. Това е цената на олиото, да. А ето сега вече отново зърното. Това е пшеницата, да, в Черноморския басейн, за която говорих. Веднага се вижда след началото на войната много рязко. Това са пазарите на България, на Русия и Украина с пшеница. Трите цвята, вижда се рязкото покачване на цената и оттам, сега вече, близо година и половина по-късно, спад в цените вследствие на по-високото предлагане. Продукцията е добра. И другата червена линия, която е така от средата леко в дясно, това е началото на войната, началото на забраната за внос на зърно в България през април тази година. От Украина, да. Да, от Украина. Вижда се, че оттам нататък цените не само не се повишиха, но и продължиха да падат надолу. Добре, минаваме към следващата графика. Сурово слънчогледово олио на борсата в Ротердам. Тук какво виждаме? Отново имаме отвесна линия, предполагам, това е отново, да. Да, началото на войната. Те леко преди войната, ако погледнем цената на олиото в Ротердам, световния борсов пазар, вижда се, че цените леко вървяха нагоре, но от порядъка на около 1400 долара на тон. С началото на войната те достигнаха едни пикове от над 2000, почти 500 долара на тон, едно чувствително поскъпване с близо 40%. И като че ли в следващите месеци започна това адаптиране към обстановката, отрезвяване на пазарите и цените върват надолу, защото наистина суровината, слънчоглед я има най-вече в Европа и пазарите преобладава предлагането на слънчоглед, отколкото търсене и затова цените върват надолу. Господин Симов, на финал сме на нашия разговор и сме в готовност да видим и последната графика. Тя вече е свързана с суровия петрол сорт Brent. Сега в контекста на това, което и ние ще отразим през днешния ден, прави впечатление на всички ни, когато си зареждаме автомобила, че дизел отново е 3 лева, над 3 лева на места. Малко по-късно ще имаме и включване по темата. Само да си припомня откъде. От Русе. Точно така. Наталия Йорданова очакваме. Тя ще провери какви са цените и ще направи анализ с собственик на малка бензиностанция. Какво обаче можем да изведем като извод от световните пазари и цената на суровия петрол сорт Brent? Накратко казано, за разлика от зърнените култури, сега се намираме при петрола и петролните продукти в етап, в който те поскъпват. Но няколко думи за графиката, която виждаме. Петрола си вървеше в зимните месеци, началото на 22-а година, леко нагоре, но много по-рязко поскъпна с началото на войната. Виждате тази отвесна червена линия, която сложихме като начало на войната в Украина. Тогава котировките скочиха дори над 127-128 долара за барел. След това имаше известни флуктуации и до лятото на тази година, като че ли цените на петрола твърдо вървяха надолу. Някъде от май, края на май и юни започна, това е в най-дясната част на графиката, едно поскъпване на цената, да, на петрола, което продължава и в момента. Тук вече не може да говорим за влиянието на войната в Украина. По-скоро се говори за намалено производство на петрол от страните, основните производителки на петрол, ОПЕК, държавите износителки на петрол, тъй като те бяха недоволни от тези ниски котировки, които бяха стигнали почти до 70 долара за барел, при условие, че са били над 130. И затова се взе едно решение да се ограничи производство на петрол в света и затова котировките тръгнаха нагоре. Каква е прогнозата ви? Може ли, изобщо смеете ли да правите прогноза за цените? Не, прогноза няма да си позволя да направя, но има една тенденция, че през лятото по принцип поскъпват горивата, а видяхме тази година, може би защото в началото на войната, която беше през февруари, началото март, миналата година цените много скочиха на петрола, след това тръгнаха надолу през лятото. Докато сега през лятото на 23-та година виждаме точно по-нормалната тенденция. Едно поскъпване на горивата, което ще продължи почти до края на годината. Ще видим как ще реагират най-вече държавите производителки на петрол.
Благодаря ви, господин Симов, за това гостуване. Беше